Колко струва твоето бездействие в бизнес света? Ако си адвокат или управляваш правна кантора, този въпрос не е философски. Той е счетоводен. Да сметнем просто, средната стойност на една адвокатска услуга около 1000 лева. С добра дигитална стратегия можеш спокойно да привличаш между 5 и 10 нови клиента месечно. Да вземем умерено само 7. 7 клиента по 1000 лева. Това са 7000 лева месечно. За 6 месеца 42 000 лева. Точно толкова ти струва липсата на маркетинг. И не го виждаш веднага, но го пише черно на бяло във фирмената ти сметка. А най-ироничното, много адвокати казват, че ние сме скъпи. Истината е, бездействието е в пъти по-скъпо. То просто не си взима парите от джоба ти веднага. То ги изсмуква бавно. Тихо. Месец след месец. Сайта ми БГ не е ефтин, но не струва 42 000 лева. Струва по-малко и връща повече. Заяви безплатна маркетинг консултация. Провери какво наистина губиш, когато ни нямаш за партньор. Без извинения, без отлагане, без загуби.